Добре, в това нашето видео днес включим на YouTube да снимаме в паркот со Бенвик, со 30 да види Бенвик. И тук ни спасват, ке правиме луди видеа, ке правиме стартови, знаете вие, ке ви кажеме. И всяка братчета нещо да ви каже. Subscribe се на нашия канал, ставите лайк на това видео, ако ви се допаки и се гледаме натам. Брате, ой ке ти дам, ори ти се качи горе се качи на травата. И оттамо рипни на песоко со точако. Ајде да те видиме, брате. Добро ли си, брате? Гледаме во другия луд. На братчето му даваме напред от тук до ударил камен с цяла сила. Айде! И те на братчето му давам лудо видео да се пуща стоянки от разгалницата. Аз се вода, И се на брат ми ке му даваме напред, да се каче на кантата и да каже, аз съм конта, айде бе! Добре! Снимаме! Люди, почите! Аз съм Ката! Фрълайте му тука! И завършуваме деца веки со каналот. Ке почнем да снимаме. И каменар, не смей. И от утре ке почнем по-ново видео да снимаме. Колко ке има лайк, subscribe, толкова по-луди видеа со брат ми Лео. И утре се гледаме во 2 сата.